Здравейте! Днес ще ви покажа как изработвам шаранджийски монтаж D-Rig. Надявам се видеото да ви е интересно и полезно. Нека започнем с необходимите компоненти. Нека започнем, като си отрежем около 30 см флуорокарбонов повод. Куката, която използвам, е 6 номер чот кука с ухо обърнато навън. Когато правя монтажи с твърди поводи, в случая флуорокарбон, използвам такива куки. Според моето скромно мнение, те са по-добрият вариант за такъв вид поводи. Прекарваме повода отвътре навън към рамото на куката, оставяме си 4-5 см косъм и започваме да намотаваме около 9-10 пъти. Намотките трябва да бъдат горе-долу наравно с жилото на куката. И отново, когато намотаете, прекарвате повода отвън навътре. След това си вземаме един микровирбел, вкарваме го в частта от тези 6-7 см, които оставихме като косъм. След като вече сме направили това, сгъваме частта и я прекарваме през ухото на куката отново от външната към вътрешната част. Когато вече сме прекарали тази част от косъма с микровирбела през ухото на куката, правим нещо като D, аз лично го правя малко по-прибрано. Искам да допълня, че вирбелът, който използвам, е обикновен. По принцип се ползва вирбел с допълнителна хълкичка към него, която спомага за полезното движение на стръвта. Изрязваме с излишната част, стапяме крайчето с запалка и леко го натискаме, за да се получи нещо като стопер, за да не може флуорокарбона да излезе от мястото си. Определяме си колко искаме да бъде дълъг нашият повод, след което правим клуб с възел осмурка. Поставяме и противооплитащият шлаух. Искам да добавя, че използвам този повод при водоеми с твърдо дъно и в активната част на сезона. Не го използвам по това време на годината, когато водата е студена. Зимният период използвам леки куки, т.е. по-малки и меки поводи без покритие. В някои случаи използвам и комби-риг. Следва да си вземем около 10 см конец за зъби, който прекарваме през микровирбелът и го разделяме на две равни части. След това си избираме стръв. Този монтаж работи много добре с балансирана или легнала стръв, но не е удачен за попъп. Отново, както в предното видео, използвам две силиконови царевици, но този път няма да се получи поп-ъп презентация. Стръвта ще бъде балансирана. След като вече сме поставили нашата стръв, издърпваме двата края на конецът за зъби и правим 3-4 обикновени възела. Махаме ненужната част и стапяме възелът с запалка, след което натискаме с запалката, за да се получи стопер, който ще задържи нашата стръв на място. Отново искам да благодаря на всички, които гледаха видеото. Надявам се да е било полезно за вас. Ако е така, харесайте и се абонирайте за канала.